Най-напред искам да благодаря за това отличие на ръководителя на телевизионния център и чрез нея на ръководството на Българска национална телевизия, защото знам, че са важни двама души, един да те предложи и друг да не те зачерпи. Това е голяма чест, но приемам тази награда не толкова в лично качество, колкото като признание за онова, което направихме заедно с всички хора, с които работихме през тези години, а 6 години бях ръководител на Радио Благоевград и на телевизионния център. И през тези години мисля, че успяхме да изведеме на едно качествено ново равнище телевизионния център и Радио Благоевград. Построихме новата сграда, въведахме в експлоатация, подготвихме кадри. Общо взето 3 пъти увеличихме състава на работещите в радиото и в телевизията и всичко това превърна и телевизията, и радиото в институции, важни институции в духовния живот, в културния живот на Благоевград. Честит празник на всички! Искам да пожелая на сегашните колеги, които работят в телевизията, те са изключителни професионалисти, да бъдат здрави, да бъдат смели и да бъдат свободни.